Видел си ме, видел! Але си, видел! Давай, давай! Ако ти кажа, че абсолютно нищо не виждам. И тук се намираме в близката градина на, до математическата гимназия. Наблюдаваме двама бойци, които се млатат драво в този тут. Където в момента навънка е минус 11 градуса. Може да си представите. И поред вас, дами и господа, кой ще победи, черния или рисъра? С брадвата и с дъската. Извинявайте, щита. Черния рисър средоточен, бяга и получи множество на рани от брадвата на брадваря. Брадваря. И двамата се кикотат. Рисаря в момента в позиция на атака. Нещо ново се ядоса на дървото. И гледаме вече, изморява се. Много е трудна битката в този ад на минус 11 градуса. Това доста грубо боли. А брадваря хич не му дреме. Въпреки студа, той е трениран воин, дошъл от планината на Шотландия. Шотландците били доста издръжливи на тут. Те не знаят думата какво е тут. И ето това е едно доказателство, което виждаме тук. Една традиционна бронирана жилетка, ако може така да се нарече. И вече ще навлизаме в финалните фази. Остава точно една минута и 5 секунди. На коментатора му вече измръзна ръката. Имате точно 30 секунди. Искаме кръв. Зрителите искат кръв, а не само ходене. Бой! И това виждаме. 20 секунди. 15. Ще падне ли някой рисър или ще завършат наравно? 5, 4, 3, 2, 1, край.
Се то пък.